Тази събота читалище Напредък открива новия творчески сезон с литературно-музикална композиция с участието на клуб Фотони. Специален музикален гост на спектакъла е Любомир Иванов. Поетичната вечер ще се проведе на 29 септември в залата на кафе Театъра от 19 часа. Музикално-поетичната вечер е специално обращение към любителите на лириката. Участниците този път са 8 имена, познати на хората, които са идвали на предишни изяви на клуб Фотони. Това са Елина Рафиева, Натали Калчовска, Рени Минева, Виктория Станчева, Станислава Станчева, Зорница Николова, аз и Коля Колев. Изключително сме заложили на поезията. Този път някак преценихме, че искаме да покажем малко по-лирични текстове и също така и малко философски. Затова и името, което избрахме за събота вечер е Пътека към кръстопътя. Поетичната вечер е озаглавена по този начин не случайно. Пътека към кръстопътя е с една едничка идея. Така или иначе всеки от нас има своята пътека в живота. И тази пътека винаги прераства в път. Ако достатъчно дълго и достатъчно правилно вървим, неизбежно е да не срещнем кръстопът. Кръстопътя не е едно лутане. Кръстопътя е правото на избор. Нашата идея тази вечер в събота, което ще ви представим, е, че всеки от нас винаги при всички условия ще има своето право на избор. Във време, когато интересите са различни и духовното е изместено някак на втори план, все още има млади хора, които могат да изненадат зрителите с творенията си. Не само за мен, но и за повечето хора, които пишат поезия, истината е следната. Не ти се интересуваш от поезията, тя просто е част от теб. И това, че пишеш, е начин да постигнеш самоудовлетворението си. Да се почувстваш сам себе си, да се почувстваш цял и завършен. Поезията е не само чувство, не само емоция, поезията е идея. Послание, което ние заключваме в няколко слова. Една насока, начинът по който ние усещаме света. Аз съм твърдо против хората, които са седнали удобно в креслото си и са приели всичко, без желание за борба с статуквото. Очакванията на творците за съботната вечер са следните. На първо място очаквам пълна зала. На второ място очаквам тези хора да си тръгнат много по-духовно богати и вътрешно изпълнени с емоции и позитивизъм.